Юху! Здравейте, хора! Здравейте! Днес е ден 11 от нашето зимно предизвикателство. Fat Loss предизвикателството. Почти 2 седмици не сме почивали. Тренираме всеки ден, като изпълняваме 20 упражнения по метода Табата. 40 секунди работим, 20 секунди почиваме. Започваме с упражнения, които са с собствено тегло. Преминаваме след това към силови упражнения за горна, за долна част. Накрая завършваме с корем. Надявам се, че предизвикателството ви харесва и успявате да се заредите за деня с всяка доза дневна тренировка. Днес в ден 11 отново работим по стария метод. И си имаме 20 подготвени упражнения, приготвям си таймера, загряваме си кратка загрявка. Абе всичко както си му е реда. Тук нещо ме дразни. Така, предварително, за да не губя време после, ще си махна тежестите от вчерашната тренировка. И ще си направя 2 четворки за днешната тренировка, които ще са ми напълно достатъчни, за да се натоваря. Ще имаме упражнения, които натоварват и изолират само горната част, такива, които натоварват само долната. Започваме с малко по-динамични упражнения. Стандартното. Така. Днес в горната част ще натоварим само и единствено рамото. Подготвила съм ви 5 упражнения за рамо. По-красиво от изправен гръб и добре оформени ramена в една стилна празнична рокля не съм виждала. Така че не пропускайте никога тренировките за горна част. Тренирайте както за долната, така и за горната със същия интензитет, без да скипвате гърба, ръцете, рамената, а дори и гърдите. Те са си в горната част. Вие, работейки за гърди, стягате, прибирате. Ето тук доста често при нас дамите се оформят в мазнинки, така че няма страшно. Тренировките за гърди няма да ви направят мъже. Завъртаме, правиме си стандартната загрявка. Днес рамото хубаво загрейте, защото горната част ще бъде, акцентирала съм върху рамото. И така, предните дни акцентирахме доста често върху гърба. Имахме доста упражнения, които натоварват бицепса и трицепса. Затова реших днес тренировката за горна част, т.е. упражненията за горна част, да бъдат насочени към оформянето на рамената. Ще ви харесат упражненията, обаче си изберете тежести, с които да може да изпълните правилно всички упражнения от началото до края. Минаваме към таза. Вече загрявката трябва да я знаете наизуст. Като ви бутнат на сън, събуждате се и почвате. Врат, раменен пояс, лакти, трицепси, гърба, после кръста, таза, бедрата, коленете, малките стави. Може да започвате с тях. Това са глезени китки, пръсти. Може да започвате с тях, може да ги оставате и за финал на загрявката. Тази, която е динамичен стречинг, подготвяне на стави и сухожилия за упражнения. Пулсираме, пулсираме, пулсираме. Леко встрани, ще имаме доста напади, реверанс, днешната тренировка. Така че разтегнете хубаво бедрата, вътрешната част. Какво има тук? Наближават празниците. Моето настроение се е доста коледно. Аз обожавам празниците, семейните празници, тип Коледа, Великден. Много ги обичам. И за това ми е вълнуващо. По Коледа винаги прекарвам време с семейството и с приятели, които ми липсват. Разтриваме колената. Десния отпред, спускаме надолу, разтягаме задната верига, задържаме. Левия отпред, разтягаме задното бедро, задържаме. Хванете бедрата. Нека да направим 10 клека. Леко раздвижете. 10 клека правим. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подготвили сте вода, подготвили сте постелка. Днес ще ви трябват дъмбели, ластици. И започваме! Така, започваме с ходене на ръце, след което военен планк. Имаме сумоклек, накрая отпади, напади, напред-назад ще го изпълняваме, като сменяме краката. След това преминаваме към комбинация отпад с реверанс, единия крак, другия. Двоен клек с махове в страни, тук ще ни трябва ластика. Едностранна тяга с бицепсово сгъване, ще видите за какво става въпрос. После 5 упражнения за рамо и стигаме до корема. Елементарно, Уотсън, ние вече сме напреднали, станали сме машини, така че почваме. Ходене на ръце, връщане в клек. Това вече и него трябва да сте си го освоили много добре. Хубаво ходилата, лек разкрач, слизате до хубав планк, издишате нагоре, слизаме долу, вкарваме малко динамика, изправяме се. Спускаме в клек, вървим няколко крачки, 3-4, носим тялото на рамене, издишаме. Взимаме въздух долу, стигаме до висок планк, издишаме. Работим, движим, загряваме вече. Последно, слезте долу. Добре. Военен планк, слагайте постелките, че тук лактите ще се натъртят, ако са на твърд килим. Така. Постелка, военния планк. Нисък, висок, редуваме, бързо, заставаме в нисък. Изправяме се във висок. Долу, горе. На 3 сменяме ръцете, сменяме. Лява избутва, лява избутва. Сменяме ръцете. Дясна, бутаме с дясната, дясна, бутаме, дясна, бутаме, стегнат корем. Дишаме. Давайте, още малко. Сменяме ръцете. Дясна. Носим тялото. Носим собствената си тежест. Айде лявата. Лява. Вкарвайте хубаво длънта под рамото, за да сте балансирани. Така, продължаваме с Супермен. Това е лицев лек. Лицев лек. Изпълваме ръцете и краката и започваме едновременно да повдигаме и ръцете, и краката. Врата е в една неутрална позиция, в една линия с гръбначния стълб. Взимаме въздух, издишаме нагоре, задържаме. Стягайте дупето, не бързайте, особено ако имате дискомфорт в кръста. Така го заздравявате. Взимаме въздух, издишаме нагоре, задържаме. Краката са в шпиц. Взимаме въздух, задържаме, стягаме. Стягаме горе. Последно. Чудесно. Сега какво беше? Мале, паметта ми, трябва да пия гинко билоба. Напади, напред-назад. Демек, напади и отпади. Айде. Напад, отпад, сменяме крака. Напад, хубава крачка. Отпад, в една линия, сменяме крака. Напад, отпад, напад, издишаме. Отпад, издишаме. Напад, отпад, напад, отпад. Взимаме въздух, издишаме. Взимаме въздух, издишаме. Взимаме въздух, издишаме. Хоп. Чудесно, машини. Айде сега. Готови за втората петичка. Така. Отпад с реверанс. Само ще ви го покажа. Така. Отпад. Местим в реверанс. Ще застана така, за да
Имам повече място, да мога да го изпълня спокойно, хубаво назад, отпад, след което диагонално спускаме реверанс. Местим, трябва да усетите яко напрежение в задното бедро и седалището. Така че гърба е леко приведен, стегнат корем, изнесено дупето назад. Айде. Взимаме си дъмбела. Почвам десния назад. Отпад. Реверанс. Само долу. Тук оформяме седалище. Повдигаме дупето. Взимаме въздух, издишаме нагоре. Пружинираме. Пружинираме. Прав гръб. Стабилни сте. Балансирани. Двете ходила при реверанса сочат напред. Не се кривете. През цялото време тялото сочи напред. Вижте, че нито за секунда не се извивам по посока на движението на крака. Взимам въздух. Взимам въздух, издишам нагоре. Супер! Доста си го усетих аз. Оп. И сега правим също нещо с другия крак. Взимаме си дъмбела. Нагласяме се хубаво. Изпъчени, стегнати. Отпад. Реверанс. Отпад. Реверанс. Издишането е нагоре. Късо движение. Дръжте така. Знам, че пари. Идеята е да усетите задно бедро, седалище, абдуктори. Пулсирайте. Пулсирайте. 10 секунди остават. Не разваляйте качеството. Корема да е стегнат. Не сте забравили, че работим и за долната част на корема, когато работим за крака. Супер. Чудно. Така. Next. Двоен клек с махове. Слагайте ластиците. Ластик над коленете. Айде. 2 пъти пулсираме. Мах вдясно. 2 пъти пулсираме. Мах вляво. Опитвате с колене да разтваряте в страни ластика с бедра, за да може да усетите натоварването в абдукторите. Пулсираме 2 пъти. Издишаме. Пулсираме 2 пъти. Взимаме въздух. Издишаме. 2 пъти пулсираме. Уп. Махаме ластиците. Едностранна тяга. Тесен напад. Демек. Едностранна тяга. Задно бедро. Тесен напад. Предно бедро. Бицепс. Взимайте в дясната ръка. Едностранна тяга. Тесен напад. Бицепс. Правя го срещу вас. Едностранна тяга. Разтягаме на левия крак. Тесен напад. Бицепс. Айде. Едностранна тяга. Долу тесен напад. Бицепс. Оп, разтягаме. Натоварваме. Оп, бицепс. Тяга, напад, бицепс. Тяга, напад, бицепс. Ще направя още едно. Сега с другия крак. Айде. Хоп. Който иска да пие вода, винаги на малки глътки по време на тренировката. Айде сменяме. Едностранна тяга, тесен напад, бицепс. Тяга, напад, бицепс. Тяга, напад, бицепс. Тяга, напад, тесен, бицепс.
тяга, напад, издишаме. Взимаме въздух, издишаме, взимаме въздух, издишаме, издишаме. Взимаме въздух. Правим си последното да е цяло, пълно. Бицепс. Браво, машини. Почваме рамото. Почивайте. Пийте вода. Така. 1, 2, 3, 4. Тук обаче. Ето къде ни е грешката. Моя е грешката, разбира се. В началните 5 упражнения сме пропуснали да си направим сумоклека. Сега, за да не пропускаме упражнения, преди да започнем рамото, ще си завършим с един сумоклек. Нека да изтече. Абе, гледам тук, че повече кръгове остават. Викам, нещо съм объркала. Взимайте тежеста, застанете, широк разкрач, пръстите навън, изпъчете гърдите и дайте да изпомпим малко вътрешните бедра. Лесна работа за вас. Издишаме. Сумоклека вече сте го овладяли. Слизате до там, докъдето колената ви сочат навън. Тръгвайки с колена навътре, вече е грешно. Взимаме въздух надолу, издишаме. Докъдето стигате. Може и да е тук, но по-добре е правилно, отколкото да слезете додолу и да сте си скривени, глезени и колена навътре. Колената в една посока с ходилата. Издишаме. Хъп! Взимаме втория дъмбел и започваме без да почиваме. Раменна преса. Айде. 2 четворки или петици. Не мога да преценя. 2 отстрани и това в средата май са петички. Амортисьорчетата разтворени. Издишаме нагоре. Издишаме в активната част. В случая избутването. Стегнат корем. Лактите да не минават линията на гърба. Издишаме горе. Издишаме. Стегнат корем. Не пускайте тялото назад и таза ви да е напред. Така ще натоварите много кръста. Натежили ви на рамената. Ползвайте амортисьорчетата. Супер! Продължаваме машини, без да почиваме. Можете, знаем го. Разтваряне в страни. Дано не ви тежат. Дано не ми тежат тези четворки, но по такова ще го правя бавно. Едно от най-яките упражнения за страничното рамо, средното рамо. Издишаме. Винаги малкият пръст ни извежда. Лакътя е отгоре. Не летете. Не са криле. Това упражнение така се изпълнява доста често и е грешно. Малкият пръст извежда и лакътя. Стигаме до нивото на рамото. Няма нужда нагоре да се лети. Издишаме. Стегнат корем. Ако се наложи, пак ползвайте амортисьорчетата. Издишаме, тежи, бе. Така. Супер. Супер тренировчета си спретнахме. Мисля, че следваше изнасяне напред, но аз да съм сигурна. Ето, бъркам около света. За около света четворките е пълен абсурд. Да мога да се справя, признавам си. А искам да е качествено. Ето това движение. Издишам нагоре. Просто вземете по-малки тежести, за да не... С по-тежките ще се случва и това. Мятане в кръста в таза, колкото и да сме напреднали. Пробвала съм го 1000 пъти. Опитвала съм да се предизвиквам. Тук толкова се изолира средното рамо, то е мъничко. И му е трудно да изнесе такава тежест. С времето напредвайки може. Тройки по принцип е тежестта, с която работя в залата, но в момента имаме малко време за възстановяване. Затова гледам да правя упражненията максимално правилно и за вас, без да читвам, без да си измислям някакви
нови техники. Изнасяне напред с обратен хват, супиниран хват. Изнасяме китките навътре, стегнати. И тук ми тежат, но тук е една идея по-лесно. Тук участват повече глави. Издишаме. Издишаме. Па и нали все пак е предизвикателство малко да се поизпотим. Издишаме. Лактите ми са в една линийка. Стегнати имам предвид, но като лека дъгичка. За да не ме заболи лакътната става. Издишам. Оп! Супер! Давайте да видим сега. Имаме обратен флайс. И тук не си е за четворки, ама тестваме, хора. Обратния флайс е това. Не летете до линията на гърба. Стегнати в кръста. Издишаме. В една линика изкарвайте ръцете. Не ги мятайте много нагоре. Вие пак ще си усетите задното рамо. Много стегнати, трябва тежестта да отива в седалището и задната верига, задно бедро. Знаете, ударили ви в кръста, нещо не е наред с стойката ви. Ама че се клати. Стегнати, стегнат корем. Още малко, 10 секунди, давайте колкото можем. Можем. О, дойде време за корема. Така. Спирам за малко. Пийте една вода, починете малко, отдъхнете. То пък и не е изтезание. Имаме сега. Лягаме и се изправяме догоре. Съвсем функционално движение, което ние ежедневно правим. След което ситъп с дъмбели, планк на една ръка, първо на дясна, после на лява и крънчове. Айде. Оставам си тук дъмбелите. Както си лежим и ставаме. Горе. Хоп. И се връщаме в клекче, коленете в страни, не ги събирайте отпред. И си помагаме с дланите. Издишаме. Отстрани, ръцете по средата. Издишаме нагоре. Ставаме. Спускаме. Целият корем работи. Па и краката, и ръцете. Цялото тяло издишаме. Лягаме назад. И се изправяме. Който има болни колене, тук много да внимава. Защото си е тварещо коленете. Но пък е движение, което всеки ден правите. Така. Пак маймунското в мен се обади и забравих ситъп с дъмбел. Взимаме си тежест, слагаме и си я тук, изпънати крака и горе се изправяме. Айде, хоп, връщаме, издишаме, правихме го оня ден, много ме кефи това упражнение. Целият корем работи, издишаме. Взимаме въздух, издишаме. Не лягайте до края, за да не читвате. Никакъв смисъл няма. Така ще се натоварите повече. Взимаме въздух, издишаме. Взимаме въздух, издишаме нагоре. Айде още малко. Браво, машинки. Давайте. Давайте. Можем. Взимаме въздух, издишаме. Взимаме въздух, издишаме. Чудо. Планкове на една ръка. Така. Хоп. Заставаме на планк. Когато му дойде времето, не бързайте. И изнасяме дясната ръка напред. И държим така 40 секунди. Стегнате корема. Сигурна съм, че можете. Просто не сте го пробвали до сега. Нали, опитвам се и аз да не се кривя много, ама усещам, че съм се изкривила. Хоп. Прибирам си сега лакътя в една линия с рамото. Тегаво е. Корема стегнат. Държим така ръката напред. Все едно ще излитаме. Дръжте. Дръжте, можем. Това са 40 секунди, не са 4 часа. Давайте.
Дръжте така. Дръжте. Браво. Починете и сега правим същото нещо на дясната ръка. Супер. Чудесно. Айде. Долу. Планк. Лявата напред. Леко треперя. Това е съвсем нормално. Определено ми е по-лесно на дясната ръка. Аз съм десничар. Винаги едната страна е по-развита. Това е неизбежно. Затова правим и едностранни упражнения. Едностранните упражнения са за да балансират. Ако някоя от страните, крак, ръка или въобще каквото и да е, изостава. Едностранните упражнения са много полезни. Много ги харесвам. И така в сладки приказки минаха 40 секунди. И накрая завършваме с най-последното упражнение за днешния ден 11. Bicycle Crunch. Крънчове колело. На български някои упражнения звучат доста странно, но трябва да ги превеждаме. И въртим. Това ни е колелото. Караме, нали съм ви казвала, представяме си, че е пролет, времето е страхотно и ние си караме колело в парка. Ако може в морската градина още по-хубаво. Въртим. Тук да няма луфт. Въртим. Дишаме, издишаме, издишаме. Слагаме финал на днешния ден 11. Дръжте така, машинки. Още малко. Карате колело, натискате педалите, така че педалите не ги натискате в шпиц, а в контрашпиц. Чудно. Уху! Браво! Браво на всички. Браво на мен, браво на вас. И разбира се, че ви благодаря, че ме гледате, търпите и тренирате заедно с мен. Това беше ден 11 от нашето зимно предизвикателство. Останаха ни още 12, 13, 14 и Коледа дойде и годината си отиде. И тази година мина много бързо. Дайте да разтегнем в поза пеперуда. Разтягаме вътрешната част на бедрата и отпускаме кръстните връзки. Трябва да усетите едно леко разтягане отзад в кръста. Задържайте статичния стрейчинг за това. Да сложим финал на тренировката, да разтегнем, да се предпазим от контузия, да се предпазим от евентуална много тегава мускулна треска. Ако сте усещали парене в някои от упражненията, то това е млечна киселина. Тя навлиза в мускулите и след това, по време на самото възстановяване на мускулите, това нещо се превръща в мускулната треска. Понякога. Не е задължително след всяка тренировка да имате мускулна треска и в никакъв случай мускулната треска не е признак, че тренировката е била много ефективна, а виж ли, нямам мускулна треска след тази тренировка, значи нищо не сме правили, това съвсем не е вярно. Същото като и с потенето. Много често съм казвала на мои клиентки, че не е нужно да се обличат с кожух в залата, за да се изпотят повече. Потта не е признак на това колко ефективна ще бъде тренировката. Разбира се, че е хубаво да се потим, защото чрез потта извеждаме токсини от тялото, но пък губим соли, електролити и за това е добре да пием вода или различни видове електролити, БЦА по време на тренировка. Ама тук не сме се събрали да ви водя лекция. Идеята е, че се надявам, мисълта ми беше, че се надявам, че тези тренировки наистина ви харесват. Изпълнявайте по 2-3 кръга, ако ви идват малко тези 20-30 минути. Няма да ви се разсърдя. Правете повече, включвайте по-големи тежести. Всичко правете спрямо вашата лична физическа подготовка и това колко големи машини искате да станете. Благодаря ви, че бяхме заедно. Утре не почиваме и утре не е празник, така че ще се видим отново утре. Чао!